Здравейте ви, потребители! Аз съм Крипър 1314. Тук с мен е Килерчето. Той има такъв плугин, дето да... Той се е направил на Притъм. Сега ще ви разсвета около сървъра. Той тъпно ще да направи админ, нали? Може. Ето го. О май гад. Ето го. Ето го. Килерчето. Така. Вижте. Само ще нямам... Ето, вижте какъв красавец е. Их! Де се? Вижте го. Вижте го отдалече. Я слез долу на змията, бе. Дай ми... Оп! Уау! Сега ще ми разведа и сърва. Само да видя варпите. Значи, сега ще ви покажа варп шоп. Не знам дали е направен. Не. Не още, но ще бъде готов скоро. И някой ми махна геймода. Човек, още един сервер ще хоствам. Честно? Варп. Варп джомп. Ето, тук са правилата. Аз само ще разведа. Няколко джомпия. Аре бе, то се ми променя. Ба, чакай, аз го те опна, човек. Става ли? Защото... Ето го делахме, защото ми маха геймода. Аз и сега ще го бан на него. Чакай, става ли аз? Бан. Опна те, бе. Няма как. Де опни го. Майка ти, дейба, ари, махай се, бе. Де оп. Аз вече го баннах, човек. Не си бан? Аз вече го баннах, бе, виж. А, да, то е лифна. Не, аз го баннах. Ра, кажете му, че аз го баннах, защото то изписа на чата. Скачай. Търне педерас, затова аз го баннах. Мой динайте за позовнята, но какво да се прави? Като ще ми маха геймода, ай сега да го видим как ще ми маха геймода. Чакай, аз ще го бан. Чакай, аз ще го бан, но няма да го правим много. Ще го махнем геймода. Става ли? Да. Аре, ам бан. Ох, тук ще сложа някакъв обеден. Добре. Няма го разглеждам. Варп. Ама чакай! Махни му мода! О, чакай, да. Ти оп. Мамно. ТБ. ЕКД. Оп. Ето, аз го пуснах на сървайвал. Чакай, аз сега ще го телепортна. Ай, не да ми казвай! Ама, става още да. Учи Ой, къде е общо?
Тоест каза, ай дай да ме направиш пауни, колко е прост. Що аз си скачвам по-чуба? Ама ти така помага. Аз си имам клюк, няма той да ми помага. Тази да ми помага. Нет, я. Чакай, да, он напал до губами, они то он не всыпал. То сука да му правя сервера, а ваш си го взема с моята конзола. Виж колко съм умен. Къде го записах аз бе? Там, да. Визархирай.